Здравейте отново в ефира на единствената здравна телевизия Код Хелт. Това е сутрешното предаване Healthy Morning. Днес предаването е много специално, защото ще усетите холивудска атмосфера в студиото. Днес, за да седнат срещу мен по червения килим, минаха две дами. Едната много обича шоу-бизнеса и следи случващото се с звездите далеч зад океана. Затова предаването, което води в нашата телевизия Код Хелт, изключително много и приляга. А ако нейните пътешествия в Healthy Lifestyle са по червения килим, другата дама в студиото обича да пътешества, предизвиква духа си да пътува на криле, вода, въздух, въобще всичко, което може да я отведе на нова земя. Тя има поставена диагноза дромомания, това е името и на нейното предаване. Представям ви две мои любими колежки, Даляна Маринова Джуджи и Магдалена Гигова. Здравейте! Ей, какво хубаво представяне! Благодарим за покана, много благодаря, че сте тук. Това беше един словесен червен килим, по който минахме с удоволствие. Много се радвам, че сте при мен. Двете най-после в студиото на Healthy Morning. Ти няма сега да можеш да кажеш една дума от нас. На приказването. Ние се разбрахме вече, че днешното предаване ще е с удължено време, колкото дойде толкова неясен край. Така че ще видим. Кажете ми обаче, тъй като аз вече от няколко месеца ние за щастие заедно започнахме предаванията в Code Health, Healthy Lifestyle, Дромомания, но моля ви, как се чувствате тук, тъй като това е нещо много различно, всъщност това са двете ви страсти, светския живот, светския блясък, изключително много ти приляга, Джуджи, както вече казах, и дромомания, което на теб пък маги си е страст на живота ти. Но има и начин на живот. Кръстосен елемент, защото и аз харесвам светския блясък, пък Джуджи също умира да пътува. Да. Значи съвсем добре. Аз се чувствам много добре в Code Health TV, наистина се чувствам много добре. Неочаквано добре. Да, наистина, колегите са и екипа са най-важното нещо за една телевизия, защото всички знаем, че този, който презентира, който е водещ на предаването, е едно, обаче зад него седи един голям екип от хора, за които работят за него де-факто. Така че без екип не става работа, но това е такова много лирично отклонение, но наистина се чувствам много добре, щастлива съм от това, което правя, имам пълната свобода да правя темите, които ми харесват и да каня гостите, които харесвам. Така че, какво по-хубаво от това? Това всеки може да мечтае. Всеки водещ на предаване може да мечтае. Аз освен да цитирам Конфуций, който е казал, че ако намериш работа, която обичаш, до края на живота си няма да работиш. Няма нито един работен ден на нас. Така че ние въобще не работим. Ние се забавляваме, доставяме си удоволствие и сме безкрайно изненадани, че някой ни плаща за това. Добре, обаче, кое е нещото, което най-много ви харесва тук, освен че имате свободата да правите това, което обичате? Ами екипа, това е нещо, другото нещо, което наистина пак казваме, много важно. И аз когато дойдох тук, не знам за магия, обаче сега част от хората наистина познавах отпреди от това, аз някой даже съм работила. Ами чувства се като дома си, това е много така приятно усещане. И ние все едно вчера сме били заедно и просто започнахме да работим. Такова беше, наистина, поне за мен така се случват нещата. Едно продължение на разговора, да, в атмосфера на уют. И същевременно на свобода, защото свободата е най-важното нещо. Когато нямаш в съзнанието си някаква бариера, която непрекъсто ти казва, ми сега, ама внимавай. Не трябва ли да питам това? Ма въобще не внимавам, искам да ти кажа. Но това се усеща. И надявам се и на зрителя да му достави удоволствие. Аз мисля, че това е успеха на телевизията, защото аз говорих с нашия продуцент Мария Бонева. Тя каза, че телевизията върви много добре, като току-що стартирала. И то в условия на пандемия, нали, това също трябва... Има българина хипохондрик, да, той иска да гледа за здраве. Мисълта ми е, че когато има тази свобода наистина да се изразяваш, хората искат да те гледат. И когато представиш едно съдържание, което е по-интересно, по-различно, просто хората искат да те гледат. И това е най-важното всъщност за една телевизия и за един водещ на предаване, хората да искат да го гледат. Искам малко тайни от кухнята. Вие как стартираха проектите, съответно за Дромомания и за Healthy Lifestyle? Кой измисли идеята? Името Дромомания не е от сега, но моля ви се, разкажете ни малко повече за това, как започна, къде беше заключена идеята за вашите предавания? Сега Мария ми се обади и каза, искаш ли да правиш предаване за пътешествия? Как за пътешествия винаги искам. После пътешествието е здраве, защото всяко нещо, което ти достави удоволствие и те поставя в баланс, е здравословно. Да. Също като добрите мисли. Каза ми как да се казва и аз казвам, мисля, аз понеже страдам от неизлечима дромомания, от 1863 година това е официална диагноза. Ти предлагам да се казва, нали, здравна телевизия, диагноза. Сега има един много смешен елемент, когато отидох на първия разговор, аз отидох с моето куче.
И Нина, и Мария каза, а колко хубаво може да си водите двечките. Нина. Нина, добре. Да. Кавалер Кинг Чарлз Шпаньол и можем да си водим двечките. Аз си казвам, боже, по една германска телевизия имаше един английски булдог, който печелеше много повече лайкове от водещите, защото спеше през цялото време в ефир. И Нинчето, кротичка, ще щъка нагоре-надолу. Обаче аз тогава не знаех, че в Холивуд има един лав, който казва, ако има в тебе в кадъра с тебе дете или куче, прецакан си. И пристигам аз на първите снимки с Нинчето. Трябва да снимаме три предавания. Поканили сме гости, както си му е ред. А тя много се възбужда от слънчеви зайчета. И изведнъж виждам на стената едно слънчево зайче от някакъв прожектор. Лая 10 минути и режисьора изгони. И така прецака кариерата си на телевизионна звезда и си останах само аз в клетата. Не, няма да те съжаляваме. Нищо, в следващия сезон може да се опиташ пак с Нинчето. Ми не е свикнала с слънчевите зайчета. Аз не обичам да деля ефира с други. Никакви куча да и котки, само аз съм. Шегувам се, при мен. Да не привлече вниманието на куча. Ами да, то винаги, между другото, като има животинка някаква, да, да. Тя са много, нали, умилителни, хората умират, ама и сега, моля ви се, ще гледате, който трябва. При мен беше идентичен случай. Да, Мария Бонева ми се обади, видяхме се, предложи ми, нали, да правя предаване лайфстайл, естествено свързано и с здравни теми. И аз естествено приех, защото как няма да приемеш, нали, на хубавото предложение. И така, после с Деси Бушнакова, която е продуцент на моето предаване, седнахме и на моето. Значи тя е нашия продуцент. Да. Ние обичаме много, Деси. Много. Всички сме и подчинени. Седнахме и измислихме какво да има в самото предаване, как да бъде структурирано. И така и започнахме снимки. Много ли боледуват звездите? Какво се оказва? Ами оказва се, че боледуват много. И аз, много ли се признават, че боледуват? Това ще я да ти кажа, че всъщност българските звезди не боледуват по-малко от световните такива. Просто ние тук нямаме практиката да сме честни с зрителите и да си казваме примерно какво ни има, дали ни боли. Има естествено изключение, нали, аз ги каня в предаването, защото си коментираме с тях това, но холивудските звезди са по-отворени и повече споделят. Поне това е моето впечатление от... Моите гости всички са болни. И в твоето предаване всички са болни. От дромомания. Да, болест е много хубава магия. И много прилепчива. Значи, дай Боже всички да сме болни от нея, да ти кажа честно. Ти казваш дромомания болест. То наистина е болест. Диагностицирана с това. Болест на пътешествениците. Тя първо е диагностицирана, защото терминът е създаден заради един швейцарски шлосер, който, нали знаете, че швейцарите са домоседи, а той тръгнал пеша, стигнал до Москва за 3 години и половина и се върнал. Човек. И всички местни вестници писали, че той страда от дромомания. След което обаче точно 100 години по-късно учените откриват, че една четвърт от човечеството страда от един, т.е. носи един ген. Това е ген DR4, не знам си какво алабала, който е гена на номадите. И колкото по-стар си ти като генофонд, толкова има голям шанс да го съдържаш този ген, защото това са хората, които са тръгнали от Африка и са стигнали до Европа. И това е гена на любопитството, който те кара да вървиш, да вървиш, да вървиш. Да, и всъщност ние не сме пътешественици, ние сме генетично вредени и си имаме генетична причина, медицинска причина да пътешестваме. Добре, в корените на българите, значи тогава също е заложено това, защото българите не са водили седнал живот. Да, що ме генетична болест, твоите родители, баба, дядо, имаха ли същата болест? Или баба ми особено беше, да, съм си двойно генетично вредена. В колко тежка форма е при теб дромоманията? 91 държави искам още. Смятам, че са крайно недостатъчни и сега тази пандемия ми малко съсипа бройката. Къде отиваш следващия път? Където иде по всяко време. Ама нямаш планирано пътуване. Може ли да пътуваш? Вече може ли да планираш сега нещо? Вече малко може, планира, но може да има мечти. И като си ги слагаш, примерно, мечтая си да отида юли-август в Перу. И то ти се случва. Ето тук казах, че искам да отида в Занзибар, в предаването Дромомания. Ето, даже съм ви донесла, ето, какво? Това, което съм ви донесла, са плодове от баобаб, които са много по-мощен антиоксидант от всичко в природата. Също така има 40 пъти, съдържат 40 пъти повече витамин С, отколкото лимона и портокал, отколкото цитрусите. Вие ги опитахте. Да. Ми сега няма те да ни стане. Вкусни. Да, няма да ни стане баш любимия плод. Не, обаче... лъжи, са, че били много вкусни, въобще не бяха вкусни. За киселички са и който обича кисело, но са му вкусни. Но съм ги брала лично в Садани парк в Танзания. От един баобаб, разбира се. Лично си ги набрала. Лично съм ги набрала. А вече предава друга стойност. Мисля, че друг вкус някакси.
кажете ми, има ли място или част от предаването, в която се чувствате некомфортно, като говорим за пътуване също? Аз в моето предаване нямам такава част. И аз нямам. Даже понякога ми е трудно да се озаптявам. Имам много интересни гости. Всичките ми гости са супер интересни и се получават много хубави разговори. И все пак си ограничен. Телевизионното време все пак е ограничено в някакъв смисъл. Понякога. Понякога. И ми е много трудно да кажа финал. И да му кажа на госта чао. При 45 минути нирвана, как да кажеш финал? Само най-големия ми резил е, че ми гостува посланичката на Грузия, с която такъв хубав разговор си тръгна, че по едно време ние си говорим и режисьорът спа предава и те каза, ама ти не му даш думата на преводача да говори. Защото аз си я разбирам и въобще не се сещам, че и преводача трябва да се вклини и да каже... Да не мислите, че знам грузински, на английски си говорихме. Аз като ви познавам, мисля, че трябва да ви дадат поне двойно време на това, което имате. Ми може би да си го пожелаем за втория сезон сега. Сега като си го пожелаете в ефир вече. То вече като си пожелаеш нещо. Мария. Казваме ти пък ти се сеща. Добре, след като казвате, че двете обичате пътуванията, винаги ли откривате компания? Това, Маги, много пъти съм искала да те попитам. През годините, ние се познаваме от няколко години вече. Винаги ли откриваш компания, с която да пътуваш? Аз много обичам да пътувам сама също така. А ти между сама другото, пътуваш? Да, не, и с компания. Марк Твен е казал, че ако искаш да разбереш дали някой става за приятел, тръгни с него на път. Мисля, че само едно приятелство съм си така охладила. Не развалила, охладила след едно пътуване. Защо? Ами, защото тогава на път, сякаш пътешествието е едно увеличително стъкло, през което се виждат всички кривици на човека. Понеже тогава трябва да си много по-щедър към околните. Тогава трябва да умееш да споделяш. Тогава трябва да умееш да се съобразяваш с желанията на другия. И когато не го правиш, нали, другия задължително отстъпва, но си слага една бариера и си има едно на ум и казва, бе, следващия път не. А иначе пътуването сам си има много специален чар. Защото се запознаваш, когато си с някого, ти си в компания с него. Така имаш широкото поле да се запознаваш с какви ли не хора, което е страхотно. Не ли малко самотно да пътуваш сам? Ами аз не обичам сам да пътувам сама. Да, аз не обичам. При мен някакси не знам. Не съм пробвала, да имам всъщност. Ще ви разкажа една безумна история. В Шри-Ланка, понеже ми поискаха някаква огромна сума да стигна до сиорбиталище за слонове, аз реших да си взема един шри-ланкийски влак. Качвам се на няколко влака, сменям и в първия влак един човек ме заговаря и казва, вие каква сте, що сте? Аз му разказвам, той казва, журналистка, знаете ли, че най-хубавото място да опознаете Шри-Ланка е на стъпалото на влака, защото нали сещате, че там влаковете нямат врати и прозорци. Изгони един младеж от стъпалото, аз си сложих в носък си едно паре, седнах си и седях като пушена скумрия до следващата гара. След което пак един човек ми казва, вие каква сте, нали, единственият бял човек във вагона. Аз му обяснявам и той казва, вие ще отидете до Пинанвала, което е на 30 км от Канди, където са най-големите статуи на Буда и няма да ги видите. Почвам да обяснявам, че нямам време, нали, трябва да се върна вечерта, това са 600 км в едната посока, 600 в другата. И така, вижте сега. Като свършите при сиропиталището за слончета, ми пускате SMS. Взимате селски автобус, аз ви чакам на автогарата в Канди. Качвам ви на мотоциклета си, показвам ви статуите на Буда и ви вода на гарата. И сега всеки нормален човек не ще си каже, изобщо този сега ще ме отвлече за бяла рубиня, старша възраст, кой знае какво ще ми се случи. Нищо подобно. Нали, човека ми даде визитка, менеджер на хотел. И аз бях толкова въодушевена, писах му SMS, вземе, закараме, видях двореца, видях статуите, закараме обратно на гарата и след 600 км си брах обратно в Когала. Това беше някъде вече към 12:30 вечерта и младежа, те нали са възпитани в хотела, ме погледна и каза, трябва да е било много дълъг ден. След което аз се видях в огледалото ми, те влаковете с не знам въглища или дърва, аз бях като негатив на Пипи дългото чорапче, цялата на черни точки. Да, обаче е било незабравимо преживяване. Абсолютно, да, и виж, когато имаш доверие към човека, когато му се усмихваш и не си недобронамерен, винаги в крайна сметка имаш късмет. Аз обаче имам някакви задръжки, не съм като Маги. Аз примерно много дълги години нямах желание да отида в Турция, просто защото бях гледала Среднощен експрес, нали, този филм, предполагам всички сте го гледали. И нямах наистина ми без страх, страх ме беше, не викам, кой знае какво може да ми се случи. И тук преди няколко години за първи път след дълга пауза отидох в Турция, да. И сега не мога да те спрат, нали? Сега не мога да ме спрат. Колко често се върнах, даже ето скоро се върнах от Кападокия, бях в Кападокия.
Много ми хареса. В Истанбул често си ходим сега с приятели. Аз имам оформена обаче група с която си пътуваме. Да, и не само. Ние сме си приятелки по принцип. Тя Маги ги познава, една част от тях. Ние си пътуваме непрекъснато заедно. Едни кокоши пътешествия. Кокоши пътешествия, да. А на теб каква ти е любимата туристическа дестинация? Или да кажа мястото, на което би се връщала отново и отново? Значи място, на което бих... Те са две всъщност тези дестинации. Аз даже на Маги съм и дала интервю по този въпрос. Да, беше много забавно. Едното място, естествено, т.е. едната държава, това е Италия, защото няма място в Италия, където не бих повторила, потретила не знам колко пъти и го правя. Между другото, сега става пандемия, място, което много ми липсва е точно Италия. От нали, пътешественическия ми дух е съсипан по този повод. И другото място, това е Кейптаун, Южна Африка. Когато аз за първи път стъпих там 98 година, и от тогава всяка година ходя по няколко, по един-два месеца седя. Там е, моята кума има къща там и аз си ходя на гости. И това е другото. Това е наистина божествено място. Аз дори не мога да ви го опиша. Като кацнеш на летището, някакси се чувстваш по друг начин. Има ли такъв много момент? Хора аз, това. Когато съм пътувала, не съм пътувала колкото вас, разбира се, не съм го усещала, но много хора казват, че когато отидат за първи път някъде, усещат, че вече са били там. Да. И винаги нали, асоциацията е с предишен живот, предраждане и така. На мен ми се случи така в Рим, като когато отидах за първи път, това пак беше преди много години, ние кацнахме, аз бях с мъжа ми тогава, кацнахме нали, на летището вечерта, настанихме се в хотела, имахме трансфер до хотела и после решихме да се разходим. И аз му казвам, да, ще отидем до Фонтана ди Треви, защото ми беше интересно вечерта, нали, той е много хубаво осветен. Сега той се намира в едни улички там, в центъра на Рим, но все пак аз знаех как да стигна до Фонтана ди Треви, без някой да ми казва, тогава не знам дали имахме навигации, нямахме навигации. В смисъл, аз знаех как по кои улици да стигна до там. Това беше много странно. Много странно, стигнах, никакъв без проблем карта. Нямаше, да, аз италиански го проговорих е така, без да съм го учила никога, все едно имаш някакво знание, което ти седи някъде, разбираш и много е странно. Аз съм така, че има. Да, аз не смея да те попитам, Маги, дали имаш едно любимо място, защото не ми се струва възможно да е едно. Любимото място е Азия. Азия. Да, едно голямо любимо място. Да. Обаче в Индия се чувствам изключително свойски. На място. Да, на място. И даже развивам теорията, че в предишния живот съм била махарани. Защото вие ме познаете, аз съм една кротка жена, ама безобидна Маля. Като хлебарка. Маля! Е, не всеки чиновник може да ми скача на главата. Аз ще го търпя. Като отида в Индия и ставам жената дракон. Започвам да изисквам, така да смятам, че са длъжни да ми помогнат и затова смятам, че съм била махарани в предишния си живот и се чувствам изключително на място. Комфортно ти е. Да, 9 пъти съм ходила и съм готова, жалко, че сега положението е такова, че не е че за не ходене, можеш. Да, не мога да отида. Но наистина, верно, че може би съм била в някакъв такъв пашкул, защото там непрекъснато се опитват, те не могат да си представят, че сама жена може да пътува. Ами се е случвало да бъда и сама жена. И туристически агент ми се обажда всеки ден да ме пита как съм. Дали всичко е наред. Да, да. Беше му много любопитно и даже му беше страшничко. Но колко наистина, пъти си ходила в Индия? 9. 9 пъти? Да. И само чакам да свърши тази гад, за да тръгна отново. Но Азия си ме чака. Имам места, примерно Кореите не съм ходила, в Лаос не съм ходила, има и Япония. Това са ми липсващите звена. В Япония не си ли ходила? Не. В Япония аз много искам да отида, не знам, японците ме привличат. Ами аз сега редактирам книгата, новата книга на Юлиана Антонова Мората. Вие знаете, че са и страхотни книгите. И колкото повече и чета разказите, толкова повече изпитвам желание да отида. Да. Тя мен ме е поканила, беше ми гост преди време в предаването и ме поканила, така че отиваме заедно. Да, и мен ме е поканила. Така че да. Япония, замете да, ме и мен. Хайде, взимаме те. Значи като ходите до Япония, замете ме и мен. Как ви се отрази COVID? Тъжно. Не, всъщност не е така тъжно, защото аз открих България. Оказва се, че тук има страшно много интересни места. Оказва се, че българин е много гъвкав и там, където преди казаха, скучене, сега като кажеш, мога ли да доведа крокодил? Да, викат, крокодилче! Много хубаво, заповядайте! Така че, наистина, откриваш някой път, откриваш и без да искаш. Тук е момента да разкажа как GPS-а ме запофичка в ромската махала на Девня. А пък аз се опитвах да отида при госпожа Колимечкова в град Вълчидол.
И това словосъчетание ми се беше забило в главата. И казвам сега, първият човек, когато видя, го питам как се стига до Вълчи дол, защото тук се върта като най-свестна. И един човек го виждам, спирам и го питам, как мога да стигна до Вълчи дол? И той ми казва, аз англичан. А какво правиш аз англичан там, не знам. Обаче толкова хубаво ми обясни, че си стигнах. Много чужденци откриха България. Много чужденци откриха България. Да. Се повече чувам английска реч преди. В София предполагам, че и в по-малките градове има. И се почувствах европейка, когато ми предложи шезлонг на Златни пясъци друг англичан. Англичан. Да, който раздаваше шезлонги, а през зимата работил като учител по сноуборд. Не, България, аз я преоткрих, не, че някога съм смятала. Има наистина феноменални места и даже последното ми ходене беше до Пловдив. Сега няма да кажа хотела, естествено, защото не мога да правя реклама, но бях в хотел, в който за първи път в България виждам, в хотел да бъде извезено името на хотела върху чаршафите и върху възглавниците. И имаше изключително приветлив персонал, защото обикновено ни казват, имаме прекрасни места, обаче, нали, сервиса ни куца, хората не са любезни. Не е вярно. Ние наистина си мислим, че има много неща, които куцат, а то не е съвсем не, така. Не, така, преди това пообиколих по разни винени ферми. Не ферми, как се казва? Винарни. Пак няма да ги цитирам, за да не правим реклама, но има феноменални български ще вина. Ще като в Южна Италия. Да, и като в Южна Африка. И като в Южна Африка също. Така че аз смятам, че да, българите няма какво да се юркат като луди и да ходят насам натам, като тук си имаме всичко. Значи ти тук в един ден можеш да отидеш на море, можеш да отидеш на планина, можеш да караш ски, можеш да се печеш, нали, на плажа. И да отидеш на спа туризъм. Да отидеш на спа, пък на вино и да отидеш дори в чужбина. Точно. Като видеш границата. Абсолютно. Феноменална ни е държавата, хора, факт. Продължаваме да си говорим сега малко повече за светски блясък, защото аз с вас мога да говоря много дълго време за пътешествия до сега, натам тръгна темата. Има ли обаче пътешествията, за съжаление, са малко по-ограничени през последната година със светския живот, така ли е, Джучи? Ами, за съжаление, имаше така леко затишие, и то по-специално в театъра и в киното, да кажем, въпреки че аз, ето сега, последните... Аз винаги ходих на театър, когато е възможно. Последното представление, което гледах даже, страхотно и го препоръчвам, това е Федра Бойка Велкова и режисьор и главна актриса в спектакъла, Теодоси Спасов, съпруга, и пък прави музиката. Много хубава. Пиеса направена е модерно това. Да, не мога да се спра. Така че има светски живот, културен живот. Също така бих казала на всички да отидат да гледат и Голата истина за група Жигули. Уникален български филм. Наред с тези, които сега излязаха и нови по телевизията, нали, сериали и филми. И какво да ви кажа, моя приятел Зуяка направи изложба. Той майше, аз това му казвам, Зузи, викам, ти си по-добър художник, отколкото актьор. Така че има раздвижване, духът не можеш да го свиеш, не можеш да го затвориш, не можеш да го сложиш в маска. Ако искаш да се обърнеш с главата нагоре, надолу няма как. Хората и продължават да пътуват, въпреки огромните трудности, които им се създават по отношение, нали, на изисквания 1000, пък документи, пък PCR и пък страшни глупости, но това е положението. Това е по нашите ширини. Не може да бъде затворен, да. Не по нашите ширини, по другите холивудски ширини, как стоят нещата? Ами там какво? И там има... мен вече са ми толкова безинтересни, да ти кажа честно, не да... Не са ми такова, не са ми... Добре, че нашото момиче Мария Бакалова отиде малко в Холивуд. Малко да ги, да, те там са сухрани. Оскарите изглеждат бляскаво. Оскарите изглеждат бляскаво. Какво да ти кажа? Миналата година. Събрани бяха Оскари. Сега не знам дали разбрахте обаче, че рекордно нисък брой зрители са гледали Оскарите. Това е тенденция в последните години. Аз всяка година чувам, че рекордно нисък брой. Защото те станаха толкова безмислени и толкова политкоректни, че вече наистина на никой не му пука какво се случва, при положение, че знаеш какво ще ти сервират. Трябва да има един, както вече не се казва афроамериканец, се казва overmelanated. Моля! Това е новия термин. Да, да, да. Overmelanated, повече меланин в кожата. Аха.
Дата, вече трябва да знаеш, че има един overmelanated, трябва да има един от някаква зачукана държава. Да. Жалко, че не беше Мария Бакалова, защото за тях ние сме зачукана държава. Но аз пък също не съм престанала да хода на театър, на опера. Даже свалям му шапка на Пламен Карталов, който в най-лютите ковид времена изнесе опера на Панчаревското езеро. Гледала съм в Белчин, горе на Цар и Мали град, на Белоградчишките скали. И през цялото време това те ангажира, защото ти отиваш до Белоградчик, наймаш си хотел, разглеждаш всичко наоколо, след което гледаш примерно Кармина Бурана там. И ти е пълен с добри впечатления. Да, сега, примерно, да гледаш Мама Мия на Панчаревското езеро с естествения декор, също си има някакъв гъдъл, въпреки че след като си го виждал в Лондон, не ти е чак толкова сърце разтупващо. Аз Лебедово езеро гледах с великолепната Марта Петкова на Панчаревското езеро. Има си страхотно... Друго е усещането, наистина. Но това е факт. Духът не може да бъде заключен в клетка и за мен това е най-важното, че... А пък и ние някакси българите показахме, че сме... Защото, нали знаеш, много се говори, ми той българин е прост, ами той българин не знам кой. Ами не е така. Оказва се, че българите са много интелигентни, обичащи изкуството хора. Българина, понеже нали, иска да отиде, някакси да разчупи нещата и хора, които никога в живота си не са ходили на театър, тръгнаха. Ма това е също хубаво, защото като заведеш някой на театър, той ще му хареса и ще повтори. Отколкото, ако не отиде. Ако хареса, евентуално. Майката на кака Лара, която сега работи като инспектор зала, както сега е модно да се каже на разпоредителките, в театъра на армията, ми каза, че вика, виждаш го, че той е довел гаджето си на театър, на културно събитие, мероприятие, купил и една роза, но изглеждат като хора, които откакто са ги водили от училище на театър групово, не са ходили. И той идва при мен и казва, има ли почивка на полувремето? Ау! добре, да, ама нека се пречупат нещата. Да, ще се отворят. Пак смятам, аз наистина смятам така, заведи някой на театър, ако не е ходил, покажи му хубавото нещо, изкуството и той ще му хареса. Ако не му хареса, сега проблема си е негов, нали, но повечето им харесва и повтарят. Хайде и да стане малко по-пикантно сега. Кажете ми вашето мнение, като каза Мария Бакалова. Там имаше един скандал. Говорим за култура, говорим за български менталитет. Какво мислите вие за нашето момиче в Холивуд? Аз мисля, понеже аз също съм се пробвала в киното, не знам за те, които не знаят, че го кажа, участвах в един сериал преди няколко години и на времето то всяко малко момиче искало да стане актриса, предполагам. Някои сме кандидатствали в надпис няколко пъти. Та, за мен винаги искала съм да бъда актриса и съм искала да бъда в Холивуд и да взема Оскар и да се разхождам по червения килим. И когато се случи това с Мария, тя сбъдна някакси моята мечта, някакси чрез нея аз усетих това вълнение, защото сега съм обективно мислещ човек и смятам, че едва ли някога ще ми се случи, въпреки че чакай сега, нали, да не чакай си поставям някакви граници. Да. Та смятам, че това е страхотно, но ми е смешно сега, когато всички казват, това е успех за България. Ми не е успех за България, това е не е личен успех, който се надявам тя сега от тук нататък добре да осребри и да се реализира. Ми България няма нищо общо в нейното... Не, смятам, че това не е личен успех, това е див късмет. Ами дори и това няма, тя го е... Ами има го този късмет, момичето се е трудило, вървяло е. Била, да, смело, а, не само, тя цял живот е работила за това, защото тя е пяла в хор, танцувала е, учила е английски, т.е. тя се е извайвала, тя се е подготвила за това, но наистина е абсолютно див късмет. Ама да късмет да идва при подготвените, значи какво е това късмет? Ние ако чакаме да ти падне на главата късмета, няма как да стане. Ама кое е късметът според теб, Маги? Това, че да е попаднала в този филм, че е попаднала в този филм, че той е толкова скандален. И че тя не се е бояла да се отпусне, да направи всичко, което иска режисьора, защото в крайна сметка има неща, които, нали, могат да те потресат, но тя направи впечатление. Сега номера е да го задържи, защото в Холивуд имат навика да те сложат в някакъв кълъп. Кълъпа е... комедийна актриса. Комедийна актриса. Или странна идиотка в случая. Или абсолютна красавица. Много им е трудно, когато, примерно, някоя е била старлетка и така е подскачала нагоре-надолу и вече минава в друга възраст, е много трудно да я пречупят и да си я представят като любимата Леля.
примерно, или майката. И номер е да излезе от кълъпа. Следващата и роля да е различна, за да покаже, че може. Това, аз мисля, че тя ще покаже, че може, защото тя не е... Да, късмета го има факт, но той винаги трябва да присъства късмета, но тя има качества. Сега ние видяхме, аз лично, аз го гледах филма, независимо нали, дали ми харесва филма или не, няма никакво значение. Тя просто беше много... Превъпощението е много добро и плюс това цял Холивуд чуда се говори в американски филм на български език. Жестоко просто. Е, не за първи път. Е, добре, да, ама така. Много да се говори на български. Да, брат Пит да я похвали. Брат Пит да я похвали. Ами сега това си неща, които... Въпреки, че това провинциализъм нашия, ами ние нали, много се възторгваме сега тук, понеже брат Пит каза от 2-3 неща. Ама то нали, наистина трябва да се сравняваме с тези, които са някакви, които са направили нещо. Ами не... тук искам да припомня, че Том Ханкс в терминала говореше на български. Е, три и това, думи каза сега, айде, тази наша ще говори повече. Малко се знае, е, че помощник на Спилбърг в този филм беше режисьора българския Петър Будевски. И специално за филма той написа някакъв измислен химн с музика и текст на нали, измислената държава, защото той звучеше. Да. И разбирам сега на Петър Будевски, че това му е бил звездния миг, но е хубаво да се знае, че българин е бил асистент режисьор на Спилбърг. Такива неща, за съжаление, малко се знаят. Не ги научаваме, не добиват широка популярност. За Мария, понеже казват... В Америка си имаме доста Димитър Маринов, Тед Кочев, Ники Стоилов, мой личен приятел. Много е сладък Ники Стоилов. Той е изключително готин. Но знаете, че и за Димитър Маринов бяха противоречиви коментарите, когато излезе на сцената с българското. Знаем пак защо било така. Еми да, защото ако баба ми беше мъж, щях да я викам дядо, нали? Вие казвате обаче див късмет за Мария и това е нейният личен успех, само че аз доколкото прочетох, в Холивуд се търсят все повече български актьори. Не знам дали е вярно. Не знам дали е вярно. Еми, аз не знам дали е вярно. Уляко е крак, както се казва. Много е хубаво да повлече крак, после нали, Димитър Маринов, участвайки във филм носител на Оскар. Но в Холивуд е много трудно, защото за да можеш изобщо да те покажат, ама дори в един кадър да си, ти трябва да си член на гилдията на актьорите. А пък да си член на гилдията на актьорите, трябва да имаш постоянно американско жителство. Или да имаш постоянно американско пребиваване. И затова казвам, че при Мария е див късмет, защото тя е била необходима и това ѝ е издало работна виза. Работна виза се вади по абсолютно кървав начин. Тоест, трябва изключително много да харесат някой български актьор, за да го пожелаят до такава степен, че да си причинят толкова много финансови разходи и толкова много юридически услуги, за да бъде привлечен. Сега, например, на Любка Качакова, двете дъщери са изключително талантливи и много красиви. Тя отиде с тях в Холивуд, показаха ги, те казаха супер са децата, обаче не може, те са българчета. И Ирина Малеева, която е една българка, успяла доста в Холивуд. Това е дъщерята на Ирина Тасева. За нея трябва да направим отделно предаване, защото тя е играла в 4 филма на Фелини и никой не знае никой това. Не е, и е играла с сър Орсън Уелс, дъщеря му Джесика във Венецианския търговец. Но това нали си беше едно такова лирично отклонение. И никой не знае и това. И никой не знае за това. Любка Качакова каза да, децата ми са страхотни, обаче те трябва да имат постоянно пребиваване там, за да могат. И тя, надявам се сега да пробият, защото тя работи като, мисля, че икономически съветник в българското консулство в Лос-Анджелес. Всичко това, което се случи покрай Мария, показва обаче едно единствено нещо, че ние абсолютно трябва да се отървем от това наш, как да кажа, ниското ни самочувствие, защото комплекси. Ние комплексите, да, провинциалните комплекси, би ги нарекла. И съвсем спокойно може да се измерваме с големите, защото има какво да покажем. Имаме и красиви актриси, и добри актриси, и добри актьори. Страхотна школа филмова има тук в България. Това не е тайна за никого. Така че аз мисля, че Маги ме гледа скептично. Не гледа скептично, просто се сетих за един пикантен елемент, който искам да кажа. Това е бъдещето от света, така или иначе, колкото нали, пак да го затваряме заради някакви пандемии, той не може да бъде ограничен. Че ни се отвори, аз мисля, че една пътека на там вече е проправена. Точно. О, да. Държи пикантното сега. Все повече да минава. Като се сетих за Мария Малеева, Ирина Малеева, която е участвала в 4 филма на Фелини, се сетих нещо пикантно за нея. Тя е единственият човек, когато Хундертвасър е рисувал. След всички са били във Виена и са виждали неговата къща. Фриденсрай Хундертвасър е художник, който е известен с това, че не рисува хора. Обаче сега като почукнете в Google, Ирина Over the Balkans, се появява една картина, на която е лицето на Ирина Малеева, защото той много искал да се ожени за нея.
живяли са доста време заедно и тя разказва пикантната история, как всъщност тя му отива на гости за първи път. Без да има нищо, разбира се, между тях. Вратата ѝ отваря една много ефектна жена. И тя върви по коридор и казва: о, картиня. По това време тя е момиченце, което учи рисуване в Рим. И казва: знаете ли, аз рисувам. И ефектната жена казва: ми, това са картини на дядо ми. И по-късно Ирина Малеева разбира, че ефектната жена е била Палома Пикасо. След което обаче, и тя по това време е любима на Хундертвасър. След две седмици Палома Пикасо не живее вече там. На нейно място се нанася Ирина Малеева. Единствената нарисувана. Единственият човек рисуван от него. Това наистина е за отделно предаване, защото да, маги, много е ги, маги много хубави ги. София, адресите на любовта. Ами, дай, не мога да не те попитам за тази великолепна книга. Ще ти кажа, че някои от историите ги препрочитах по три пъти, но моята, една от най-любимите ми е за Надя Ножарова. И точно в този смисъл, като говорим за българи по света, за които ние не сме чували, Америка, например, е чувала. Тя ми е любимката, да. Цяла страница в New York Times 2010 година е посветена на Надя Ножарова, която почина, за жалост, през 2014-та. Не можах да се видя с нея, но тя остави наследство от 100 милиона долара. 100 милиона долара. Да. И същевременно в България е била звезда на оперетата. И ако си мислите, че аз живея за любов, но съм тъй усамотена, е стара градска песен, както аз си мислех преди да започна да раздиплям. Ами, това е ария от оперетата «Продадена любов», на която, забележете, Петър Увалиев е писал либретото, а Йосиф Цанков е написал музиката специално за нея. И тя играе във филм заедно с Кръстю Сарафов и Иван Димов в Унгария. Там се запознава с граф Денаваро и всъщност тя става Надя Ножарова Денаваро Фарбър. Добре, бе, аз сега, слушайки я, Мадя, защото винаги се възторгвам от нея. Тя ми е гостова, правили сме различни теми точно за любовните истории. Защо ние не знаем тези неща? Защо, примерно, ето, сега ти ги разчопляш, както казваш, разчепкваш, обаче това са важни неща. Защо никой не... Ама тя толкова интересни неща разчопва за някои от нашите класици, които аз... То не ги знаем, защо никой не пише за това, защо само ти правиш... Не, виж сега, тези неща, които аз съм написала, всъщност... Не, мисълта ми е, че в културния ни живот някакси липсва... Така е. И това все пак е близкото миналото. Тези неща, за които ти пишеш в книгата, не са се случили толкова отдавна. Много. Да, всъщност съм направила проучване, но съм събрала. Това са източници. Вие като видите отзад библиографията, това са страшно много книги, писма. Много други хора са ги написали преди мене, но просто аз съм ги събрала или съм се срещнала с роднините, както в случая с Надя Ножарова, съм се срещнала с нейната племеница Русица Ножарова, която развенча няколко мита, за съжаление за нея. Пък бяха толкова сочни. Защото 60 някоя година Надя Ножарова се връща в България. Всички още я помнят. Нали, звездата на оперетата, на театър Одеон. И милицията прави кордон около хотел Балкан по това време, за да не могат, защото хората напират да я видят. И легендата е, че тя тогава събира всичките си бивши гаджета в червения салон на ресторант България и пристигат ни дядковци с папионки, извадили от нафталина костюми, които, нали, понамирисват на нафталина. Тя е бляскава с, нали, мацката, която говори 9 езика, обсипана с диаманти, изглежда фантастично. И сега тая вкусна история, ми племеницата я развенча, защото казва, тя просто не можеше да ги събере, но пък когато успява да си уреди билет в ложата, за да гледа Болшой театър, две трети от залата гледа ложата всъщност. Тя не могла да ги събере, но имала желанието. Имала да желание. А другата... колко наброй са тези никой мъже? Не знае. Интересно. История на мъжа да ги побере. Другата пикантна история е, че княз Кирил толкова я харесвал, че е крадял бижута от касата на двореца, бижутата на майка си, за да я ги подарява. Или пък, че супер полицай Гешев и е бил такъв почитател, че никой не е смел да й каже копче. И вижте сега такава цветна фигура. Ето ти шоу-бизнес. Това, вижте, леген... това е шоу-бизнес. Да, сега днешния е много забавен. Скучна работа. Сравнявайки го с Да, фолк певица си счупила ногата и това е новина. Искаше ми се и за много други неща да си поговорим, както и от книгата, включително и за ресторанта под Липител, обаче нямаме много време. Така че моля съвсем накратко, защо се казва така? Подлепители. Да. Ми всъщност ресторантът се казвал Селект и генерал Стефан Ташев построява тази къща с заем, забележи. И генералските пенсии на времето не са били това, което би могло сега да се каже. А тогава Лозенец е бил четвърта извънградска зона.
и са подарявали парцели по 500 квадрата на известни журналисти, артисти, писатели с заръката обаче. Главният архитект на София Никола Силимински е казвал: не повече от 250 квадрата вътре построени в парцела и останалото да бъде залесено, да бъде направено гора, за да бъде красиво. Та генерал Стефан Ташев си прави къщата там с идеята на първия етаж ресторант, на втория да живее семейство, на третия да го дава под найем и го дава под найем на кого? На Дора Габе. Но там почнали да се събират бухемата. Жените знаели от квартал къде си търсят мъжете. Общо взето, а мъжете са Елин Пелин, Кръстю Сарафов, Олга Кирчева, Елена Снежина, все актьори от Народния театър, Борио Зевзека. На времето явно журналистите са били добре платени, защото Борио Зевзека построява кооперация на Цанко Церковски и това е първата кооперация с парно в София. Но както и да е, един ден Елин Пелин казва: абе, какво е това селект? Вижте как мирише на липи наоколо. Я го кръсти под липите и след една седмица имало табела под липите, която не е махната и до сега. На мен детството ми мина там. За Яворов не ни остана време да разказваме, но то другия там път. Разказваме, говорим, пак но другия път. То всъщност аз ще пусна три въдички. И за Вазов също. Но... Да, три въдици ще пусна, това, което пише в книгата. Първо, че Дора Габе до края на живота си твърди, че две хубавия, че е писано за нея. Защото а ние няма как да знаем дали връзка за истина с Яворов, по времето, когато се е казвала още Изидора, че Яворов никога не е пожелал Мина като жена, това твърди неговата племенница Явора. И че са се срещали само няколко пъти. Четири срещи, една от които не се е състояла, защото Яворов, майка му е починала. Останалото е било писма и че той се влюбва в Лора чак след смъртта й, защото е била голяма турмушчийка, докато са живяли заедно 451 дни. Ревнивка и турмушчийка. Тя разбивала вратата в Народния театър, той се е заключвал, бил е драматург на Народния театър, заключвал се, за да пише, понеже винаги му е седяла за трамото да не би да пише за някоя Милин. Друга жена. И, тя мисли, че се е заключила с някаква актриса и разбива вратата. Ниско самочувствие е имало, нали знаеш? Ревнивите хора... Дали не е имало основание обаче? Била е трета на мис България и първа на мис София. Как може да имаш ниско самочувствие при това положение? Нали казва, че ревността е точно ниско самочувствие, ниска самооценка. Ти... Както и да е, това е друга тема. Според мен лично. Това ще направя в предаването такава тема за ниска самооценка. Не, ще дойдете другия път пак двете в предаването. Другия сезон. Да не си тръгваме. За да си останете с мен. Направо за след. Останете с мен. Имаш интересни гости, разбрах аз. Да, както винаги. Както винаги. Кажете ми от кого се учите. Виж колко интересно. И те през различните години от живота са различни учителите, но... Вие сте сред най-разпознаваемите лица в ефира ни от доста време вече и в радио ефира също така, Маги. Но от кого искаш се да кажеш, научавате? В професията ли? Въобще. И в професията, пък и в живота, защо не? Ами аз не е тайна за никого, че аз стартирах моята телевизионна кариера. Това малко хора го знаят в БНТ с Митко Цонев, Бог да го прости, в неговото предаване в неделя с Митко Цонев, само че там нещата не просъществуваха дълго, но най-дългият ми трудов телевизионен стаж беше в предаването на Кафе и де-факто аз съм си крала от Гала. Защото това е занаят, то няма как да го научиш, крадеш си го. О, на моите студенти, докато преподавах теория и практика на печата в Софийски университет, това им казах: вижте какво. Занаят не се учи, а се краде. Идвайте в труд, стажувайте, гледайте, пишете, крадете си на воля, ние ще ви научим. Иначе човек от всяка среща, която точно прави. Точно така, през живота си е чукал. Си взима по нещо. Обаче аз си мисля, че някак си най-голямото ми училище са трите Божи заповеди на зороастрийците. Мисли добро, говори добро, прави добро. И когато ги спазваш, няма начин да не си в съгласие със себе си и да ти върват нещата. Привличаш добра енергия. Аз много ви благодаря, че се уча от вас. И много се радвам, че така сега ще продължаваме. Не, но сме някакви много възрастни маги. Сега плейски стари. Не. На професионализъм имам предвид. На професионализъм. Много ви благодаря. И ние ти благодарим. Беше... И се радвам, че следващия сезон продължаваме да си работим да заедно и да се забавляваме. Да се забавляваме заедно. Пък като ко-водещ, някой някъде ще прескочи в някой момент. И тя трябва да ни гостува. Трябва да ни върне жеста. Джуджи ми е обещава, между другото, още с предишното гостуване. А в радиопредаването ми покана за пътуване по националното радио, не да ми е разказвала за Манчестър и толкова интересни неща, тя нали учеше там. Толкова
интересни неща, че трябва да дойдеш и по телевизора да разкажеш. Много, много ще се радвам, много благодаря. И ние благодарим. Благодаря, че отново избрахте Healthy Morning и Code Healthy TV. Аз съм Неда Василева. За да сте запознати с всичко свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.